Здравейте, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Аз съм Николай Хаджиев и вие сте с предаването за мини футбол МФЛ Старс. Днес в нашето предаване ще ви срещнем с един от най-популярните в Европа менеджери на мини футболен клуб от Варна. Ръководителя и организатор и дори създател на тима на СОД ДСЦ, на мини футболен клуб СОД ДСЦ, господин Дилян Колчев. Здравейте, радвам се за поканата. Надявам се да стане добър дебат. Здравейте, господин Кочев. Събрали сме се, няма да дебатираме нищо, ще разговаряме чисто и просто за участието на вашият, за мен бих казал, социален феномен, защото вие вече, ако не се лъжа... 19-та година. 19-та година, точно така. 2000-та година създадахме клуба. Добре, господин Кочев, да започнем с традиционния въпрос за нашето предаване. Откъде дойде страстта към... То при вас не е към мини-футбола, но към цяло към другите разновидности на цар футбол. Да. Ами, страстта идва още от ранни години. В общи линии първо започнахме в квартала да играем по различни клубове в Черноморе, в Спартак има доста момчета, които играеха. Но вече след приключване на младежките формации, както навсякъде, решихме да се съберем. Започнаха да се организират турнири в града. В началото беше футбол 9, който е под наслова на Бисер Маринчев беше. Първата година така правихме отбора и вече втората година показахме някакви резултати и оттам нататък вече повечето знаят шампионски титли, различни турнири. Интересното при СОД ДСЦ е, че доста голяма част от състава, може би над 80%, е почти същия както при старта на отбора, или аз не съм запознат с старта. Да, точно така е. Ние се гордеем с това. Аз съм привърженик на идеята, когато се събере един отбор, да се надгражда и по този начин да постигне някакви резултати. Много лесно е да се съберат различни футболисти, да се настроят към играта и да печелят на някакви титли, но това е временно за мен. Както виждате, ние толкова години сме се запазили като отбор, благодарение на това. В общи линии гръбнака на отбора е точно от 2000-та година, откакто сме започнали. Имаме не повече от 4-5 нови попълнения, които са по-млади момчета, да не говорим, че почти не бяха родени по него време. Горди сме и с това, че някои от синовете ни дори играят вече в отбора, идват, помагат, когато има нужда. Така че това е едно от нещата, с които вървим напред. Трябва да споменем, че освен, че помагат на отбора на СОД ДСЦ, вече може да се похвалим и с първият юнак в СОД ДСЦ, който е част от разширения състав на Черноморе. Да, точно така. Да. И няма да крием, че баща му... Братчеда, както е известен да, за спряхване си да, в отбора на СОД ДСЦ. Въпреки, че е, че е баща на първия футболист професионален, той се справя не по-малко зле. Ами да, надявам се още някоя друга година да се справим така, защото в повечето от момчета сме вече на такава възраст, че пред отказване, както се казва, но се надяваме поне още 4-5 години да закрепим положението с това, което показваме, постоянни тренировки и така нататък. А постоянните успехи на СОД ДСЦ, разбрахме вече, че се дължат на постоянния състав. Помагат ли обаче вашите съотборници в организацията на отбора? Ами да, ние сме един колектив, още от началото, от създаването, нали, в повечето случаи аз се занимавам с организационната дейност, но много и от момчетата помагат, когато имаме да решаваме нещо, събираме се, говорим го. Разбираме се, да, правим го или не го правим. Участваме ли в даден турнир? Не участваме ли? В повечето турнири участваме, защото колектива е такъв, че не се отказват, примерно, повечето имат възможности да дойдат на дадени състезания, освобождават се от работа. И това е едно много важно нещо за самото участие в турнира, че отиваме пълния колектив, не частично няколко човека само от отбора. Господин Колчев, това провокира, нали, следващия ми въпрос. Отбора на СОД ДСЦ е един от отборите в различни разновидности на цар футбол, който най-много е пътувал в чужбина. Може би само любимец могат да ви опонират, но да кажем, че вие с цел спортни мероприятия. Разбрахме се с Галин Милков, само, извинявай, че ви прекъсвам пак, че те са шампиони на европейските банкети. СОД ДСЦ обаче е чисто спортно насочен.
Да, ние им даваме европейските банкети, другото си го запазваме за нас. Гордеем се с това, че сме ходили навънка да играем на различни турнири. Благодарен съм и на момчетата, че откликват на тези идеи за игра в чужбина, за... по този начин ние си дигаме и нивото на игра. Това, което виждаме в чужбина, го допринася за нашето развитие тук в България в футбола, дава ни много. И мисля, че показваме някакви резултати, малко или много, допринасят за и за България представяне навън. Естествено, за добрия имидж на страната винаги е нужно поне участие, което до момента беше нещо по-трудно достижимо, но не е тайна за никой, че тази година за втори път с вас и вашия състав ще присъстваме на Continental Football League в Москва. Ами да, тази година за втори път ще участваме. Мога да кажа, че предната година с участието си взехме много новости, които там ни обясниха по време на играта какво може да се прави, по какъв начин, за да може да си подобрим играта. Това допринесе пък тази година да станем републикански шампиони и градски шампиони с тази игра. И затова и отиваме пак, за втори път отиваме там. Много сме доволни за това участие, че ще може пак да посетим Москва, този турнир. Точно това беше следващия въпрос. Между другото, участието в КФЛ Москва 2018 година, то ли бе основният, нали, елемент, детайл, който и помогна в изключително тежкия и оспорван шампионат футбол 8 на Гранд Хотел Варна, който се изигра, отбора на СОД DST да триумфира с шампионската титла? Ами да, доста ни помогна. Значи имаше някои неща, които използвахме от там, което научихме, както казах. Имаше чисто тактически и технически детайли в нашата игра, за която дадени отбори ни казаха какво може да подобрим. И това ни допринесе в играта тук в Варна вече, на републиканския шампионат, да покажем какво можем, и мисля, че с това и успяхме. Имахме възможно, мисля, че много малко голове ни бяха вкарали. 6 гола за целият турнир и така станахме. Последно имаше драма, между другото. Изключително отборна игра, да. И победа над един от вечните ви съперници, още от самото създаден любимец 13, с 2-1, ако не се лъжа. Да, точно. Последния кръг. Добре, ще споделите ли малко повече за Москва? Как прекарахте предната година? Какво ви впечатли там? Какво не ви хареса? Какво ви хареса? Ами, значи, като цяло много добра организация има, за което може да кажем, че много от нашите организатори тук в България трябва да взаимстват от тяхната организация с начина на направене. Първо почваме от посрещането. Значи, посрещат ни на летището с автобус, който ни откарва до хотела. Не мислиш за нищо друго, освен за футбол. Хотелите са хубави, 4 звездни хотели. Условията на настаняването, няма някакви забавяния в резервации и така нататък. Имахме си тренировка още първия ден, можеше да отидем на игрищата. Отидахме, видяхме много добър комплекс с няколко игрища, с основен стадион, с трибуни. И това говорим за аматьорски футбол в България, нали, на това ниво футбол 8 и футбол 7. Това са аматьорски футболи. Докато при тях го развиват като тип професионално, защото състезателите са с заплати, с премии, участват по различни турнири. По този начин говорихме с много от момчета. Те се издържат по този начин в първенството. Имат няколко първенства, много дивизии, чисто професионално. Терените са уникални, атмосферата, която създават, отиваш, са блекални, топки ти предоставят, чисто нови топки, които тук някои отбори се борят да вземат такава топка. В общи линии 200-250 лева е тук една топка. Те ни даваха 4 топки само да загряваме с тях. Така че всичко е направено. Съблекалните бяха окей. Да, съблекалните, всичко е подредено. Имаше си така барчета, които можеш да си вземеш за хапване между мачовете, примерно, когато има си място за почивка. Вода ни осигуряха. За всеки матч имаше вода. Не да се чуем откъде, какво да налеем.
тоалетни работи, всичко беше просто на професионално ниво. Екрани имаше на самите терени, можеше да се гледат мачовете. Съди имаше зад вратите, всяка една ситуация можеше да се види и на самия екран на повторения, има ли нещо, няма ли. И така, просто на много високо ниво беше организацията. Извозват от терена до хотела. А мислите ли, че това нещо е постижимо в България? Ами, мисля, че е постижимо. Проблема на България, както в големия и в малкия футбол, това са базите. Нямаме изградени бази. Стадиони трябва да се отделят ини терени, на които да се направят такива игрища, защото за да може да се развива този спорт, трябва да има такова игрище. Там видяхме, имаха и деца, юноши, старша възраст, като на голям футбол. Но те тренираха футбол 8. И за да се развива този спорт, трябва по този начин да се реагира с игрища, с терени. Трябва да отбележим, че освен деца нали, Международната Continental Football League, mm-hmm. в самото мероприятие бяха включени още жени и ветерани. Трябва да отбележим и наличието на доста професионални звезди или величие от миналото на българския футбол, като Константин Головской, шампион с Левски, Андрей Каряк, с който с господин Дичев се снимахме, Павлюченко и прочее. Ами да, привлечени са доста звезди, които играят там. Като приключат с футбола, който е големия футбол, футбол 11, те се пренасочват към футбол 8, на по-малки терени вече, но пак поддържат доста добро ниво. Събрани са доста футболисти, там разговаряхме и с тях. На много високо ниво са. Ние се паднахме в група с който стана световен шампион и с европейския шампион от предната година и този, който завърши на трето място. Точно така. В общи линии това беше най-тежката група, която е, но ние се радваме за това, че играхме срещу такива величия в футбола там на местно ниво и това допринеси за нашето развитие. Разбира се, аз се радвам, че в България имаме отбор, който се учи дори от загубите си. Затова и винаги, нали, давам като пример тима не само на СОД 10, но предимно тях, защото аз имах удоволствието да бъда там също в Москва с вас. Включително да коментираме една от срещите, последната ни среща точно срещу ЛФЛ Леонов. И въпреки всичко, ние се върнахме тук доста позитивно настроени и ето, че веднага успеха беше шампионската титла през лятото, а да се надяваме, че тази година финална фаза в КФЛ, защо не? Надяваме се, да. Взели сме си изводите, надяваме се и да имаме малко късмет, да не сме пак в такава група. Обязателно. Да. Това е, че там наистина отборите са на много високо ниво, не само в Москва, които играят, но и в другите държави и руски републики, от където имаше доста отбори. Мислим, нали, с това, което миналата година видяхме, тази година сме по-подготвени и да направим по-добри резултати. Имате ли любим отбор от предната година в КФЛ, тъй като сега разбрахме, че 100% от отборите повтарят участието си. Еми, естествено, ЦДК бяха много добър отбор. С такива величия в отбора. Просто е наслада да ги гледаш, отигравания, начин на игра, спокойствие в самата игра. Просто е радост за очите. Любим футболист от предната година? Имате ли фаворит? Еми, любим не толкова. В смисъл, аз ги гледам отборите като цяло, начина им на игра и това ме радва самата комплексност на играта, която правят и това е. Чак, така не съм се заглеждал в подробности. Добре, а какви промени ще направи СОД в сравнение с предната си година, в състава в предната си година? Еми, в състава имаме две момчета, които идват с нас, които миналата година не са били. Но отпаднаха и други двама, които по различни причини там не могат да дойдат с нас.
Но като цяло, знаете, ние не сме такъв отбор да викаме различни други футболисти, просто разчитаме на нашите момчета, които играем, и за мен не е нормално да викам други футболисти, при положение, че те са спечелили различни турнири и така нататък. Мислим, че с този отбор ще може да покажем повече, отколкото миналата година. И един въпрос, който вълнува милионите фенове на нашето предаване по света. Ще има ли възможност Николай Хаджиев отново да влезе на терена на Москва? Взели сме му екип, че стига да му стане, ще може да се пусне. Кръга на шегата, разбира се. Добре, няколко финални думи като пожелание, но преди това последно. С каква нагласа отиваме в Москва? Какво си пожелаваме? Задължително излизане от групите. Това е, нали, което си пожелаваме, оттам нататък вече каквото покажем. В още ли ние винаги гледаме да се борим за челни места. Не се плашим от загубите, не се травмираме от загубите. Затова сме и толкова години на подиума на футбола. Така че. И наистина последно, как смятате, има ли бъдеще футбол 7 или футбол 8 в България? И къде виждате България след 2 години, примерно? Ами за мен има голямо бъдеще футбол 7 и футбол 8, поради това, че за мен е по-интересно, повече хора играят в него, на по-големи врати, по-голям терен. Има динамика в футбола. За мен е по-хубав футбол от футбол 6, примерно. Ние затова го играем и него, и там сме съсредоточили силите си. За в бъдеще има, защото в международни се играят европейски, световни турнири на футбол 7, на футбол 8, което е една крачка нагоре. Доближава се много до големия футбол и има доста фенове, които са по терените там, което публиката пък предразполага също играта, която се получава на терена. Тоест при футбол 7 и при футбол 8 има потенциал за професионално развитие у нас, според вас? Да, има. Това... Има професионално развитие, защото в Русия и в европейските страни, като Италия и така нататък, го практикуват по този начин. Защо не? Момчета, които завършват развитието си в дадени клубове, юношески формации и така нататък, могат да се пренасочат в тази област и да се развиват професионално също. Благодаря ви. Последни думи за пожелание към зрители, участници, хора, занимаващи се с мини-футбол. Ами, пожелавам на всички да се борят така, както ние се борим толкова години по терените. Да без контузии и на организацията да върви се така напред, да организира се такива хубави турнири и надяваме се виждаме още дълги години по терените. Благодаря ви, господин Колчев. Това бе Делян Колчев, менеджер и организатор на ФК СОД DSC. Пожелаваме успех на него и на цяла България с техното участие в КФЛ Москва 2019. Останете с програмата на Beeline B-Action TV и обзора на Първа лига. ЦСКА уверено върви към трета поредна титла в МФЛ Варна. В бойте от 20-тия кръг на Първа лига червените биха убедително с 7-0 МФК Волф. В същото време временният основен преследвач Любимец 13 записа изненадваща загуба с 0-6 от пекарни Чочо. Така разликата между двата тима вече е 7 точки. Армейците поведаха с 2-0 още на полувремето, а през втората част се забавляваха, стигайки до нови 5 попадения. Трима футболисти на тима се разписаха по два пъти. Пламен Илиев, капитана Юлиан Димитров и Стоян Андонов, а името си на таблото записа и Свилен Киремечев. Шампионите можеха да бият и с двуцифрен резултат, но удариха 3 гриди. Любимец 13 записа четвъртата си загуба в последните си 5 мача. Играчите на пекар на Чочо поведаха в резултата чрез Колю Илиев във втората минута, а Диан Давидов направи 2-0 в 14-та. След почивката Илиев оформи хет-трика си с упадение в 28-та и 39-та минута. Давидов добавя още един гол към сметката си в 29-та. Веднъж точен бе и Стефан Бончев в 35-та. От поражението на Любимец се възползва МФК Дубова, който се приближи само на точка от второто място. Ивайло Станчев и компания записаха героичен обрат на СОД DSC. На полувремето охранителите водиха с 2-0 след точни удари на Илия Блажев и Момчил Димитров. През втората част обаче Евгений Георгиев намали в 26-та минута, а Станчев показа защо е лидер на съотборниците си и с 2 гола в 31-та и 36-та минута донесе победата с 3-2. МФК Балерини взе трудни 3 точки след успех на Лудогорец 3-2.
Сребърните медалисти от миналия сезон поведаха с гол от съблекалната Николай Илиев, но Орлите изравниха в 5-та минута. Радослав Матеев 21-та, Симеон Георгиев 26-та покачиха на 3-1, а силите на Лудогоре стигнаха само до още един гол дело на Николай Димитров 35-та. МФК Макао записа служебна победа с 5-0 над тима на Годзила в този кръг и заедно с Балерине са само на 2 точки разлика от топ-3 в класирането в Първа лига. Това бе най-интересното от изминалия кръг в Първа лига. Срещнахме ви с Делян Колчев, менеджер и организатор на футболния клуб СОД DSC. Аз съм Николай Хаджиев, вие бяхте с предаването за мини-футбол МФЛ Старс. Останете с програмата на Bill & B Action TV.